Продължаваме с тема сили. Като днешното упражнение ще бъде да решим пример за редуциране на съначални сили, като се намерят равнодействащата с нейните големина и направление. Веднага мога да изчертая една координатна система, върху която да нанеса силите с техните направления, след което ще изчертая равнодействащата и ще се ориентирам в кой квадрант е тя и какъв е нейният посочен ъгъл. Имаме F1 с алфа 45 градуса и големина 12 кн. F2 с големина 16 кн и посочен ъгъл алфа 2 120 градуса. Алфа 3 е 180 градуса. И F3 съвпада с ос минус хикс. Нейната големина е 8 кн. F4 е с големина 24 кн и посочен ъгъл алфа 250 градуса. F5 е с големина 16 и с посочен ъгъл алфа 300 градуса. Ето ги нанесени нашите съначални сили. Това, което трябва да направим след мъничко, е да определим острия ъгъл спрямо хоризонталата хикс. За удобство ще решаваме задачата в табличен вид. Като опишем нашите сили, посочния им ъгъл алфа, пресметнем острия ъгъл бета, намерим косинус бета, синус бета и намираме отделните компоненти по хикс и по y, като умножаваме f по косинус бета и f по синус бета. Малкото и ще бъде заместено с 1, 2, 3, 4 и 5 или колкото на брой са нашите сили по задание. Преписвам си големините. Преписвам си ъгъл алфа. Това, което първо трябва да направя, е да намеря ъгъл бета за всяка една сила. В първия случай при сила F1 бета е равна на алфа. При сила F2 се намира тук бетата или 180 минус алфа 2. За третата сила, която е хоризонтална, бетата ще бъде равна на 0. За четвъртата сила бетата ще бъде равна на алфа 4 минус 180. И за петата сила бетата ще бъде равна на 360 минус алфа 5. (180 минус 120)
е равно на 60. Третата бета се разбрахме, че е 0. Четвъртата е 250 минус 180 или 70. И накрая 360 минус 300 е равно на 60. Сметнала съм косинус бета. 0,71. 0,71. Вие вкъщи може да пресметнете стойностите сами и да проверите решението на моята задача. Препоръка е по няколко пъти самостоятелно да решавате зададените задачи, за да избегнете грешки при тестовите изпитвания. Отиваме на F1 хикс, което е 8 и 52. F1y също е 8 и 52. Връщам се на схемата. Виждам, че F1 е в първи квадрант и ще очаквам Fx и Fy да бъдат с положителен знак. Вижте как Fy е успоредно на положителната на y и Fx е успоредно на положителната на x. Следователно тук двата знака са плюс, плюс. F2x е равно на 8, F2y е равно на 13,92. Връщам се. Правя бързи проекции. Fy съвпада с положителната посока, Fx съвпада с отрицателната. Следователно, F2x е с минус, F2y е с плюс. F3x е 8, F3y е 0. Отново виждаме, че имаме една проекция и тя е успоредна на минус хикс. Следователно, поставям знак минус. F4 хикс и F4 y. Проекциите на F4 са минус по хикс и минус по y. F5 хикс и F5 y. По хикс имаме положителна, по y е успоредна на отрицателната. Тъй като тук съм ги записала, не съм ги коментирала, но всъщност F1 хикс е равно на F по косинус бета. F1y е равно на F по синус бета. И така нататък. Това, което получаваме, когато сумираме, когато направим сума от всички f хиксове, всъщност получаваме компонентата на равнодействащата r хикс. А когато сумираме всички компоненти по y, получаваме компонентата на равнодействащата по y. Внимаваме с знаците. И това са нашите компоненти. Връщаме се и можем веднага да кажем къде се намира нашата равнодействаща. Тъй като имаме Rx и Ry отрицателен знак,
то следователно равнодействащата ще бъде в трети квадрант. Ето ги Rx и Ry отрицателни. И по познатото правило мога да изчертая един правоъгълен триъгълник. Ето е Y, ето го правия ъгъл и ето го бета R, острия спрямо хоризонта. В този триъгълник се вижда по Питагор, че равнодействащата R е равна на Rx на квадрат плюс Ry на квадрат. Също се вижда, че ъгъла бета R, ако направим неговия тангенс, ако изчислим неговия тангенс, е равен на Ry върху Rx. От тук намираме големината на равнодействащата. По Питагор просто заместваме. И намираме нейната големина. Няма как да бъде отрицателно, тъй като вдигаме квадрати под корен. Това е нейната големина 15,98. Остана да намерим посочния ъгъл, като първо намерим тангенс BTR. Който е в модул, тъй като не може да бъде отрицателен. Намираме тангенса. Аз директно го смятам с калкулатора. Като правим обратната задача, трябва да намерим бета R, което е равно на тангенс на минус първа от това, което сме получили. 14,04 делено на 7,64. 1,84. Смятам тангенса. И получавам 61,48. Това е нашия бета R. Връщам се за момент на схемата. Отбелязвам нашия посочен ъгъл бета R. Последното, което трябва да направя, е да пресметна посочния ъгъл алфа, който отново е изменянето спрямо положителната посока до равнодействащата. Алфа е от схемата. Се вижда, че ще бъде 180 плюс BTR. Или е равен на 241,48 градуса. Намерихме това, което търсим, големината на равнодействащата и нейния посочен ъгъл алфа.
Това, което може да направите вкъщи, е да пресметнете сами задачата, която сметнахме днес, и да решите една малко по-гадна. Естествено се шегувам. Абсолютно същата е като трудност тази задача. Пожелавам ви успех и приятно решаване!